Здравейте хора, отново с мен Бостън. Днес, както виждате, сме навънка в някой си парк. Да, с моите приятели. С тях ще играем на една игра, която аз съм някой човек, който е с помпа и трябва да ги... Да, който трябва да ги преследва и да ги убие. Там да ги хване. Като видите, че ви застрелвам, значи трябва да останете на място. За 5 секунди. Да, не това ще да кажа. Да. Защото до 10 секунди аз мога да дойда съвсем спокойно до вас и да ви хвана. Тогава аз печеля, когато всичките ги хвана и не могат да си измъкнат един друг. Но те печелят, когато ми свалят качулката 3 пъти. Да. Аз да си сложа ли отзад? Не. Не. Няма да видиш. Да, окей. Окей. Айде, имате 20 секунди преднина от мене. Айде. 20, 20, 19, 18, 17, какво беше нататък? 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Къде сме да ги търсим? Снимам с приложението, което го качвам на CSGO. Там отдолу виждам нечии крака. Това не ми харесва. За малко да го гръмна! Мана! Не знам дали го оцелих. Да, отивай там в къщичката. Това си вържа. Блага, ако е някъде, трябва да се опита да те... Знам къде. Знаеш. Не знам, просто вълзикам. Не я видях на къде отива. И аз не видях. Чух някой да се кача отгоре, но не мисля да проверявам. Чакайте, ще бъда с снайпера, хора. Някъде на храстите. Чакай, има се отклали. Ей я! Добре, този рънд го печеля аз. Да. Знаеш как те убих? Гледай ме уби. Ти си снайпер пък! Ами да. Беше много далеч и не можах да те хвана. Да. Окей, значи този път няма да чуете. Как се освобождава? Освобождава се, като отиваш до него и го пипнеш, а затворете там в къщичката. Добре, значи на себе например го... Да. Ти го таковаш и аз така... Така? Като кобра с кобра нещо. Да. Добре. Значи, кое ниво искате да минете? Всичките handgun, submachine, кое искате да минете? Без морс, защото там са ножки и такива неща. Кои видео искате да минете? Като ги минете всичките печелите, аз да записвам. Rocket Launcher. Това? Ама там нямам такова, нямам да виждам. Нямам камера. Да. Тоест не се прицелва. Да, не се прицелвам. Имам тук някаква... Може от мор да взема само пушките. Защото тук имам един басик само така, но няма камера. Тоест мога да взема само пейнтбол пушката. Добре. Тоест фащам тук така и... Ма не. Той ми е само една от тук. Къде да го мина? Машингън. Някаква това? Това са всичките пистолети, ма те са много. Да, те. Много. Машингън. Машингън. Тя е малко трудно, защото са бързички. Да. Окей. Мали, това колко има. Айде, давам ви преднина.
Като ги минете всичките машингънове, побеждавате. Има кой да идва. Сега ти стана лошо. Хайде, 20 секунди. Звъня ти. Да. Айде. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и старт. Излизаме. Тук горе няма никои хора. Ако ме плашат, там има някакви деца. Май ги виждам. Не, това няма как да са те. Някъде назад гледам. По парзалките гледам. Чакай, мога да се е така отзад. Ама не са. Тук е много странно. Стана. Опа! Стана страшно! Дай малко ще изкара къл това куче. Вече те го видиш, беше така. Не, буквално този... Айде, още 10 секунди. Добре. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Айде. Видяхте! Окей. Май ще трябва да привършвам влога, защото имам 15%. Ми жалко. Хора, това ще бъде всичко от нас. Надявам се за сега това нещо да ви е харесало до сега. Кажете ми дали искате да направя поредица на това нещо, нали? Някакви такива влогове. Това беше всичко и от тях двамата. Така, кажете чао. Чао! Да, и аз казвам едно чао и спирам.